Здравейте, по БНТ2 започва предаването Знание БГ от Солюто в Пловдив, темите днес. Символично увеличени цени в някои от музеите в Пловдив. Аграрният университет в Пловдив участва в създаването на първия зелен университет в Европа. Дете свърши работата на институциите и ремонтира само стойка за велосипеди. Приключи националния ученически конкурс по актьорско майсторство. Разходка из долината на тракийските царе. В рубриката «Как да четем» представяме китара от палисандрово дърво от Кристина Гавран. Символично увеличение на билетите за някои от музеите в Пловдив. Това предвиждат промените в общинската наредба, с която се определят размерите на общинските такси. Заради повишените разходи с нови цени са билетите за природонаучния и историческия музей. Цените на членските карти в Народна библиотека Иван Вазов обаче остават непроменени. Ето и подробностите. Природонаучният музей увеличава с 1 лев входните си такси. За деца до 7 години билетът вече е 2 лева, а за възрастни 6. За сметка на това те ще могат да разгледат още 4 нови зали. Входът за планетариума за деца до 7 години става 4 лева. Пускаме 4 нови елемента към нашата експозиция. 25 000 литров морски аквариум с акули, скатове и други атрактивни риби. Зала с едноклетъчни, с модели на едноклетъчни, в която посетителите могат да видят и живи екземпляри под микроскоп. Нашата галерия за детско творчество, в която могат да се видят рисунки, гостуващи изложби, и ще направим окончателната визия на залата с динозаврите. 3 лева остава картата за ученици до 14 години в библиотека Иван Вазов. По-големите и възрастните ще плащат 6 лева. От ръководството обмислят варианти как да осигурят безплатен достъп до ресурсите на библиотеката за хора с статут на бежанци. Защото по света една голяма част от информацията се получава в библиотеките от актуалната информация, която тя ги интересува. По този повод, вероятно ще призовем приятели на библиотеката, по-състоятелни хора, предварително да откупат карти, които ние безплатно да раздаваме на бежанците, за да могат да ползват ресурсите, които библиотеката има, а те са огромни и на много езици. В историческия музей учениците ще продължават да плащат 1 лев, но се увеличава входа за възрастните – от 3 на 4 лева. Вече ще има и семеен билет, който струва 5 лева. Няма промяна на цените в археологическия музей. Аграрният университет в Пловдив участва в създаването на първия зелен университет в Европа. Сега подробностите ще научим от професор Христина Янчева, ректор на Аграрния университет. Здравейте! Здравейте! Кажете си, кога стартира тази инициатива? Кой участва в нея? Тази инициатива стартира преди 2 години, когато получихме покана от университета в Алмерия в Испания да направим един консорциум, който ще се състои от университети, работещи в областта на аграрните науки, биотехнологиите и природните науки в Европа. Колко са те, имате ли представа? Тези университети, които получиха покана, са 8. От 8 различни страни, защото ние ще кандидатстваме по проект на програмата Еразъм, Европейски университети. Там има ограничение на броя на партньорите в един проект, поради което 8 партньора бяха избрани. 2 години работихме по проекта заедно всички партньори. Сега мога да кажа кои са партньорите. Варшавския университет по природни науки в Полша, Висшето училище на провинция Лиеж в Белгия, Политехническия университет в Коимбра, Португалия, Аграрния университет от Исландия, Суббиотех от Париж, Франция, и пропуснах, може би, университета в Модена, Италия. Това са партньорите, с които работихме през тези 2 години. Както онлайн, така и присъствено. Направихме няколко срещи. Предполагам, че университета и до момента си сътрудничи с университети от чужбина. Да, така ли до момента си сътрудничим, но точно... Но каква е разликата сега? Разликата сега е такава, че ние имаме обща мисия, която сме изработили заедно с всички ректори. Общата мисия предвижда този университет, Европейски алианс, да се превърне в знакова европейска образователна и научна институция, която да привлича студенти от трети страни, не само от Европа,
като целта на този алианс е да имаме първо свободно движение на студентите в тези 8 университета по програми, които са одобрени от всички университети, да имаме свободно движение на учени, които да работят по общи проекти, да работят по общи програми, както и организиране на съвместни конференции, съвместни публикации в сферата на аграрните науки и биотехнологиите. Зелен университет, да, ще ви кажа защо зелен. Тъй като ние дълго време работихме по мисията на този университет и го направихме да бъде зелен университет във връзка с зелената сделка на Европа. А в зелената сделка на Европа зелените технологии са приоритетни във всички сфери на икономиката, разбира се, но в аграрния сектор това са технологиите, свързани с използване на по-малко пестициди или ако се използват такива, да бъдат на растителна основа, използването на по-малко антибиотици при животните и както на използване на биомаста за получаване на енергия. И това са всички технологии, които щадят околната среда. Тъй като нашия консорциум е съставят от университети, които работят в областта на природните, аграрните науки, ние се концентрирахме в това. В самите учебни програми, в специалностите, по които ще се обучават студентите, да върви нишката на зелените технологии. Затова решихме, че така ще се казва Uni Green. Добре, а какво предстои всъщност още да се случва? Казвате, че преди 2 години е започнал този проект. Какво е свършено до момента? До момента проектът е изцяло подготвен и е подаден в Европейската комисия. Сега очакваме оценка. Тъй като 2 години нямаше покана от Европейската комисия по тази програма и след 2 години поканата беше отворена, ние подадохме проекта, очакваме оценка на проекта и се надяваме той да бъде одобрен, но независимо от това, ние ще продължим да работим в тази насока, защото все пак, ако бъде одобрен проекта, ние ще получим финансиране от Европейската комисия в рамките на 8 милиона евро. Как ще функционира? Чисто организационно? Чисто организационно, един университет трудно се управлява, пък 8 университета заедно да работят. Ще имаме виртуален кампус. Ще имаме с платформа, в която ще се регистрират студентите, преподавателите, административния състав, който ще подпомага проекта и всъщност този виртуален кампус ще предоставя възможност на всички студенти, например студенти от аграрния университет искат да прослушат лекции в Испания, в Испанския университет, ще могат чрез платформата. Ако няма, виртуално ще могат да учат образно казано и там, да, в Испанския университет по системи. Да. Това обаче, което свършихме до момента е преди да подадем проекта, ние вече имаме одобрен проект по друга програма, отново същите тези 8 партньора, като проектът е в рамките на партньорствата, европейските партньорства и тук работим по насърчаване на зеления преход чрез отново споделяне на добри практики в образованието. За преподавателите каква ще е ползата? Как ще работят в този зелен университет? Казахте, студентите могат да слушат лекции. За така, преподавателите също могат да преподават и да ги слушат, например, испанските студенти, да слушат нашите преподаватели. Те ще работят в съвместни проекти и съвместни научни задачи с преподавателите от другите университети. Тъй като има много общи теми, по които може да се работи. Можем да работим в областта на, например, казвам за Исландския университет, защото е малко по-далечен в Исландия. Там в областта на животновъдството можем да си партнираме много добре. С Суббиотех във Франция, пък по биотехнологии. Така че преподавателите ще си намерят съответните партньори. Аграрният университет в Пловдив какво може да предложи? Аграрният университет в Пловдив предлага всичко, което е свързано с аграрните науки. Агрономическите специалности, ние ще трябва да ги преподаваме на английски език, всички агрономически специалности, растителна защита. Ние също имаме много силни страни в нашите учебни програми. И това, което мога да кажа е, че от миналата година в нашите учебни планове са включени дигиталните технологии, приложението на космическите технологии в аграрния сектор, използването на изкуствения интелект. Стигнахме и до космоса. Изкуственият интелект как да се използва в аграрния сектор. Така че има какво да предложим.
също като обучение. Освен това, ние имаме уникални бази. Добре, благодаря ви. Успех на проекта. Отново ще ни гостувате с още подробности, като вече заработи съвсем проекти, да си... имаче повече контакти между студентите и преподавателите. Благодаря ви и успех. Да си пожелаем успех, да бъде финансиран този проект. Благодаря и аз. 10-годишно момче е малкият герой на капана, след като ремонтира единствената велостойка в Пловдивския арт-квартал. Или е поправил съоръжението с подръчни средства и получил грамота от районния кмет. Репортаж на Нели Ангелова и Стоян Станчев. Илия и майка му минали случайно покрай изкъртената стойка за велосипеди и само след минути тя вече си е намерила майстора. Винаги съм мразил несвършената работа. Всичко се разви точно за 5 минути и стича до железарията от среща. 5 минути с пазаруването, разбира се. Взе 3 гайки и ги зави на ръка, след което обеща, че на другия ден ще мине с ключ, за да ги затегне. За Илия това се оказа лесна задача, защото има технически познания от съвсем малък. Учи се от дядо си и от клипчета, които намира в социалните мрежи. Поправи си нещата сам, сглобява си колоните, включва си Bluetooth модулите, включва си кабелите, даже автокасетофони ги включва на 12 волта зарядно и те свират вкъщи без да са монтирани в кола. Четвъртокласникът е искрено учуден, че заради поправената велостойка е поздравено толкова много хора, а лично районният кмет Георги Стаменов му връчва грамота и книга. И много благодаря за грамотата. Много мило. На никой не му е приятно да мине и да види разхлабена велостойка или да види паднал клон по средата на паркинга, а никой не му пречи да го вземе и да го дръпне до казаните. Няма как институциите да покрият целият този обем, затова гражданите трябва да имат проактивност и искам да ги поздравя за добре свършената работа и благодаря също и за признанието. Оказва се, че това не е първия път, в който момчето поправя след вандалите. Обикновено материалите му струват стотинки, а в същото време спестява бюрокрация и вероятно доста повече средства на данъкоплатците. Люлките на младоженския дом. 3 пъти. Какво им се случваше? Вандализъм. Когато трябва да накараме една фирма да изпрати двама служители с бул, с всичко необходимо за работа, която, както младежа каза, 13 стотинки. Първо, че стойността на ремонта е далеч по-различна. Второ, това затормозява и самите фирми поради разходите, които правят. Мечтата на момчето е един ден да има собствен сервиз. Приключи националния ученически конкурс по актьорско майсторство, който се организира от Националната гимназия за сценични и екранни изкуства в Пловдив. В студиото сме с директора на гимназията Николай Томов и с преподавателите Даниел Русев и Зоя Капон. Здравейте! Привет! Първо да ни кажете, от кога се провежда този конкурс? Конкурса стартира 2015 година и тази година вече е 8-то издание на този конкурс. Като това е поле за изява на ученици от специалност актьорство-майсторство в училищата по изкуствата в България. Като... Мисъл само за ученици от специализираните училища. Да. Другите нямат право. Конкурсът е като естествено следствие на създаване на такава специалност. Засилено обучение в средното образование по актьорско-майсторство в специализираните училища. При нас, като едно уникално училище с много специалности за театъра, но и в другите музикални, към музикалните училища, има такава паралелка в България. Наградите са много важни, когато става въпрос за конкурс, са много важни. Какви са наградите всъщност? В този национален конкурс се присъждат стипендии от Министерството на културата за успелите участници. Това са едногодишни стипендии, които се връчват по наредба за закрила на надарени деца и се получават цяла година от учениците, като в момента с развитие на този конкурс през годините успяхме да издействаме общо 9 стипендии, като имаме 3 направления в началото бяха само 3, програма. Да, за драматично актьорско, а сега вече имаме за куклен театър и за пантомима. А кой ги оценява? Мисля, кой присъжда тези степени? Всяка година има различно жури. Тази година бяха преподаватели от Национална академия
от надпис. И да, мога да ги изброя, ако това има значение. Не, няма, кажете ни, какво оценяват всъщност те? Какво... Оценяват тяхните изпълнения, цялостно изпълнение, правоговор, дълбочина и така нататък. Тоест, критериите са тези, учениците избират. Вие присъствате, предполагам, виждате какво се случва, нали? Сега вече да, по COVID-пандемията, само да. Журито. Тази година прекъсвахте имахме... Прекъсвахте ли? Не сте прекъсвали по COVID-пандемията. Не, успяхме и по време на пандемичната установка да проведем конкурсите всяка година, като променихме статута в съответствие с мерките, които бяха наложени. Зрителите виждат в момента кадри, които вие ни предоставихте от конкурса тази година. Какво се случва по време на конкурса? Вие сте там, виждате с какво се представят учениците най-често, какво избират? С различни материали, като започнем от монолози, откъси от пиеси, басни, стихотворение, проза. Така че спрямо желанията на самият ученик, може би, и желанието на техният преподавател, те избират съответният материал и работят за... Съвременни автори или класици избират? На какво залагат? Строго индивидуално. Мисля, най-общо впечатление какво ви прави? Това го преценяват преподавателите, което най-добре пасва на самия ученик, като възможности и най-добра изява да може да се получи. Преподавателите как участват? Споменахме ги вече на няколко пъти в този конкурс, защото това може би се изпити за самите преподаватели. Може да се каже. Как участват в подготовката? Подготовката, разбира се, те подготвят децата, за да се представят по най-добрият начин на този конкурс и, разбира се, да го спечелят. Вие подготвяхте ли? И ние подготвяхме, ние имаме 4 стипендии спечелени. Имате отличени, браво. Имаме, разбира се. Основно винаги ги съпровождат преподавателите, основните им идват с децата. Подкрепа. Да, като подкрепа, да. Като... Но... Тук ние, извинявам се, предоставяме нашето цялото училище и всичките ни специалисти, които подготвяме по груди. Вие сте основни организатори. Да. Вие сте организатори. По осветление. Защото нашите специалности, които са свързани всички с сценичните изкуства, осигуряват осветление, ако има нужда от декори, от костюми, гримьорите работят заедно с... Всъщност всички други специалности на вашата гимназия участват също в този конкурс. Не могат да спечелят стипендии, но с тях това е като упражнение. Естествено, опит, който придобиват на място, така че да видят в работна среда. Ви създава чудесна театрална атмосфера и затова всички са много доволни и искат да идват в Пловдив на конкурс. Изненадаха ли ви с нещо тази година участниците? Някакви изненади имаше ли? Нещо неочаквано, най-любопитно, интересно. Да, по-скоро се получи един празник. Така да ние го планувахме, но той надхвърли, може би, нашите очаквания, да. Защото децата се впуснаха. Тоест, направихме няколко работилници, импровизационни работилници, направихме работилница за театър на сенките. Също така имахме импровизирана дискотека, силно казвам, танци, разбира се. Показваха различни емоции на този празник. Това беше идеята. В крайна сметка, миналата година беше изключително тежко заради всички мерки, които бяха наложени и нямаше този празник, който да се случи. Всичко беше изключително, как да кажа, постно откъм зрители. Малко по-строго, докато тази година имаше публика, която реагираше съответно на изпълненията и самите участници. Важно за актьор. Да завършим с това. Всъщност, представянето на учениците на този конкурс дава ли някакъв сигнал за нивото, качеството на подготовката на учениците в специализираните училища по изкуствата? Да. Определено. Определено, и това е едно сверяване на критериите и възможност за обмяна на опит между самите преподаватели. И не само, и учениците. Добре, да. Благодаря ви много и успех. Благодаря ни. А сега предстои разходка из долината на тракийските царе. Там по подобие на долината на египетските фараони са погребани тракийски владетели и представители на тракийската аристокрация. Гробницата Грифони е най-големият и най-добре запазен каменен купол в долината на тракийските царе, впечатляващ с входната си фасада. Смята се, че тук е бил погребан знатен тракиец.
Гробницата има дълъг дромус или коридор. Необичайни са двете камери, една правоъгълна пред гробница и заоблена гробница. Конструкцията на гробната камера е куполна с ложето на владетеля, където е поставено тялото преди извършването на древните ритуали. Има стъпало след входа на гробната камера пред ложето, което стъпва на две лъвски лапи. Интересен момент е всъщност, че такова има и в предложието на владетеля и в храма под могила Оструша и на стенописите на куполната част на казанлъшката гробница. Входовете на двете помещения са били затворени с каменна врата според тракийската традиция, която за съжаление е била разбита в древността. Все още обаче могат да се видят пантите, на които са били захванати вратите. В непосредствена близост са другите две гробници – Хелвеция и Шушманец. Името Хелвеция идва от швейцарската компания, финансирала проекта за реконструкция на гробницата. Проучвана е още през 1996 година. Коридора е изработен от речни камъни с скалова спойка. Предверието и коридора – това са гранитни конструкции, изградени от местен гранит. Като характерното за храма Хелвеция е двускатния покрив с двете наклонени стени, така наречения фалшив свод, който го държат гранитни блокове в горната му част. При разкопките Георги Китов открива вратата на мястото си, което дава възможност да се види как е закрепена тя в горната част чрез тези железни скоби, които я държат, а в долната част е отлято олово, което намалява триенето между двата камъка. Било е лесно вратата да се отваря и затваря, като има механизъм и за затваряне от вътрешната страна. Гробницата е била измазана с така наречената штукова мазилка, която придава представителност на храма. Тя е трипластова. Първият слой, който е нанесен върху стените, е хоросан, след което мраморен прах и накрая мраморен прах с челен восък, който всъщност прави тази перфектна имитация на мрамор за времето, което траките са извършвали ритуалите в този храм. Срещу входа в стаята е разположено ритуално каменно ложе. Цялата история може да гледате този четвъртък в 17 часа и 50 минути в предаването 10 000 крачки по БНТ2. А сега е ред на рубриката ни Как да четем. Гостува доцент доктор Киргина Кръстева. Здравейте! Здравейте! Екзотично заглавие, интересна авторка. Да, авторка, която идва от Загреб, млада хърватска авторка. Това е първия й роман на практика и първата й книга на български език в превод на Асия Тихинова Йованович. Кристина Гавран всъщност е завършила драматургия. И дебютните текстове, които започват да се появяват под нейното перо, са драматургични текстове. Това са и за тези текстове тя получава и първите си престижни награди. В някакъв момент обаче се появява този роман «Китара от Полисандрово дърво». Тя самата е завършила музикално училище с китара. Едва ли бихме се изненадали, т.е. китарата е инструмент, който е нейният инструмент, който тя познава. Но доста екзотично е заглавието. «Китара от Полисандрово дърво». От Полисандрово дърво. Много, много да, екзотично. Тук има нещо много любопитно. Между другото, детайл, съпругът ти е от Индия. И всъщност едно от нещата, които страшно много я интригуват, според споделеното от нея, е индийската култура. Тя очевидно и естествено има често възможност да пътува до Индия. И това, между другото, не само заради Полисандровото дърво, се усеща тук в книгата. А иначе, по принцип, създаването на струнен музикален инструмент е една много атрактивна, изкусителна тема в литературата. Много произведения има, които са така посветени на тази тема. Общуването на човека с изкуството във всичките му драматични версии, пък от друга страна. Знаем, че много често към такава тема посяга и киното, заради така щедрите възможности, които то предлага като изкуство. Много е вероятно в някакъв момент да видим и този сюжет екранизиран. А всъщност той наистина носи кинематографичен потенциал. Сюжета е свързан с създаването наистина на една китара от Полисандрово дърво. Целият път на раждането на тази китара от посяването на семенцето. Има китара. Да.
посяването на семенцето в земята, израстването на едно уникално за вида си, дори за вида си, по особен начин уникално с виолетова дървесина, палисандрово дърво. То е червено, дърво. По принцип, доколкото тук знам. Да, тук е виолетово с този характерен специфичен аромат на рози, което палисандровото дърво излъчва. И тази история е скрепена от съдбите на пет жени. Всяка една от тези жени, житейската история на всяка една от тези жени е свързана с мисия по отношение на това да опазят и да съхранят и да пренесат във времето китарата от палисандровото дърво. Те идват от различно време. Кристина Гаврън работи тук с приказното, с фолклорното, с митологичното, с алюзии към епохата на средновековието, с съвременността. Използват се така и тя използва в разказа си архетипни такива припомни, архетипни представи за жената като пазителка, магиосница, майка, муза, богиня. Тоест, една много пъстра палитра от така женско присъствие и от различни вариации на женски съдби. Всяка една от тези жени трябва да направи някаква жертва в името на това да опази съдбата, да опази пътя на уникалната китара, а полагането на тази жертва всъщност в крайна сметка се оказва и опазване не само на този прекрасен музикален инструмент, но по този начин всяка една от тях успява да опази семейството, децата си, родителството, таланта, любовта, музиката, в крайна сметка живота и изкуството. Всъщност, можем да разчетем всички тези истории, естествено, и като една особена така алегория за еманципирането на жената през различните епохи. Романа на Гаврън съвсем не крие ясния си ангажимент с така защитата на женското, с характера на женската литература, за която очевидно е представителен. И другия много ясен ангажимент, който книгата има и който излъчва, откъдето идва и красотата на този романов разказ е, разбира се, музиката. Романът е композиран в три части. Те носят озаглавени с три музикални термина: пицикато, вибрато, глисандо. Това са музикални термини, които са свързани с специфично звукоизвличане или с специфично интониране. Тоест, идеята е да се чуе през словото, да се чуе и специфичната музика на китарата. И по този начин да се изглупят слово и музика. Изключително любопитно звучи. Благодаря. Много изключително любопитна и интересна книга. Екзотично заглавие и разказ, който наистина буди любопитство. Благодаря ви още веднъж. Това беше всичко в предаването за днес. Останете с програмата на БНТ2.